Рисувам от 3 годишен в школата на мама, която се казва Арт Линия, а пък от 6 годишен ходя да рисувам по пленери в България и извън нея. Като порасна, искам да бъда световно известен дизайнер или художник или архитект. От 1 година се заребих да рисувам анимета, например Наруто, Блич, Soul Eater и много други. Ако стана дизайнер, искам да измисля автомобил или нещо в помощ на човечеството. Например, нещо като автомобил и самолет в едно, което може да излиза от Земята и да ходи до Марс, например. А ако стана художник, ще цапам с бои каквото ми дойде на ум. И много искам да уча в художествена гимназия. Едно време като малък мечтаях да стана барабанист в рок група и да чукам по разни барабани. Понеже това, което съм гледал по концерти и изпълнение на живо, ми е правило страхотно впечатление. Най-вече свободата, която виждах в тези хора. Усещах музиката като част от себе си, дори имах желанието да мога и да пея и да чукам на барабани едновременно. Знам ли аз защо? Като всеки млад човек, предполагам, съм искал да мога да впечатля някой или някоя в... Тук нещо. По-нататък се случи така, че се запалих по рисуването. След това се случи и това да свира на барабани в една сватбарска група, но се оказа, че не ги чувам и усещам толкова добре нещата. След което продължих да се занимавам с рисуване и станах художник, което също усещах като мое призвание. И така палките за барабани се превърнаха в четки за рисуване.